следя матча, доста добре играхте първоначално. Какъв е коментар? Аз, често казвам, не мога да кажа, че сме играли толкова добре. Да, наистина резултатът беше доста показателен, но имаме 4-5 нови играчи, така че от нея малко повече време да се сработим. Какви са ви амбициите за купата на този сезон? Имате ли амбиции да разпечем? За момента всеки случай минаваме на групата и после вече ще мислим. Седите ли сайта на НАП? Да, като цяло е доста полезно за резултати. А какво мислите за организацията? Как добре ви харесва? Аз съм казал преди, организацията за мен е наистина на много добро ниво. Чувстваме се прекрасно. Моите приятели, които идват да гледат, също казват, че залата е много хубава, условията също. Ще запазите ли тези нови играчи, че за новия сезон ще участват? Аз също се надявам, да ги запазим. Мисля, че имаме по-добри шанси с тях. Благодаря ти.